А? Така ли? Добре. Да. Играй, Кама, играй, Кама! Играй, не спирай! Браво, Кама! Дълга! Дълга! Добре, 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 с удар! Точно така! Добре, добре! Браво, Кама, точно така! Ице! Кажи му да... А? Виждат там, гледа топката в краката си. Ице! Той гледа топката в краката си, викни му. Добре, Ники, точно така. Павло! Имаш го! Браво, Павло! Сам! Браво! Добре играй, Асен. Добре играй. Пази я! Знак! Кажи му да се включа много. Идва! Айде до вратаря да стигне, ако трябва. Ники отвори. Браво, Пабло. Пас! Краси, идва! Играйте! Гледай втора игра! Влизай! Играй, Ники, да не овладява! Със слава, ако трябва! Точно така, айде леко сега зад гърба ти! Айде, Кънчев зад гърба ти! Добре, Мартине! Краси! Не двамата! Браво, Шоколад! Краси! Остани там, Павло се измори в по-предна позиция да остане той. Краси! Остани там, Павло се измори, нека да мини по-напред малко. Добре! Да. Спокойно играй, не е много бърз, обаче спокойно пък да махна такова, спокойно играй, лесно се играе. Дидо, влезна вътре да дойде при тебе, да дойде там на палатела, да може Никито да я получи, бе. Дидо иска да стигне до Николай после. Гледай Николай. Ники идва. Пак с Диан.